кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Пет предложения отпаднаха от дневен ред на заседанието на Общински съвет Петрич, всички касаещи продажби на общински поземлени имоти. Мотивите – липсата на достъп до тях към този момент. Предложенията останаха за гласуване на следваща сесия. Две наредби измениха, допълниха и приеха местните парламентаристи в Петрич. Първата – за управление на отпадъците и поддържането на чистотата на населените места. Резерви по отношение на текстовете, конкретно за санкциите на юридически лица, изрази от трибуната Илиян Ушев. По думите му, стигайки до 10 000 лева вече, глобите за нарушения по наредбата ще стреснат и гражданите и собствениците на фирми, незапознати с поправките. Много голяма част от населението, както от обикновените граждани, така и от бизнеса, след един месец като влезе в сила, защото аз съм сигурен, че ще бъде приета наредбата, както и трябва да бъде, след един месец като влезе в сила тая наредба и като му цъфнат проверяващите пред имота или пред фирмата, ще останат озадачени с глобите, които ги очаква след неспазването, неумишлено или умишлено, неспазването на тази наредба. Председателят на Общински съвет Георги Тренчев каза, че новата наредба за управление на отпадъците и поддържането на чистотата е била качена още преди 2 месеца на сайта на общината. Няма постъпили други предложения за корекции. Аз имам реплика към господин Ушев. Нали? И не случайно този път и аз запознах, прочетох решението само на комисията по ТЕСИО, защото той е член на ТЕСИО и не присъства на комисията за ТЕСИО, за да си изкаже мотивите, да си изкаже по наредбата, а изчаква тук, защото вижда камерите, ето вижте на мене. Вкарвам едно пояснение. Значи не, че аз не съм запознат. Моята критика към вас е, че ние трябва да запознаеме обществеността с тази наредба. Затова сме ние общински съветници, затова вие сте председател, който има правомощията, усилията да може да се обясни по-подробно на хората за какво става въпрос. Новата наредба за управление на отпадъците в крайна сметка беше приета с мнозинство. Съветниците днес приеха изменения и допълнения и в наредбата за условията и реда за паркиране на пътни превозни средства. Според тях на улица Тома Митов ще има допълнително 7 места за платено паркиране, като същите досега са били извън обхвата на тази графа заради тежкотоварните камиони за доставка на стоки в съществуващия там голям търговски обект. Същият обаче се премести и това отваря възможност за използването на платено паркиране. Съветниците приеха и програмата за управление и разпореждане с имоти общинска собственост през тази година. В нея са включени имотите, които общината има намерение да предложи за продажба, отдаде под наем, да учреди право на строеж, за отказ от собственост и за концесия през тази година. В минутите за питания към кмета Димитър Капитанов предупреди, че ще внесе сигнал до прокуратурата относно състоянието на пенсионерския клуб в село Коларово, ако не получи отговор от кмета на общината за това, извършена ли е проверка в този имот. Капитанов даде 2 седмици срок за писмения отговор на администрацията по въпроса. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.